Моите мили ръкавички, двете шарени сестрички, ние сме си добра комбина, неразделни цяла зима. Тъй обичам ги и двете, дето топлят ми ръцете. Щом навън изляза с тях, от студа не ме е страх. На пързалката с децата, цял ден правиме играта. Ако Снежко ги намокри, мама вкъщи ще ги стопли. Щом изсъхна те гина, сме готови за игра. Моите мили ръкавички, двете шарени сестрички.